Добър ден. Добър ден. Здравейте. Здравейте. Иво Димовски, приятно ми е. Аз съм Радко. Казвам се Радко Илиев. Радко за първи път го виждам. Аз от няколко години не съм бил вече в Хенди, оставих я Боби да я води изцяло. В BG Handyman работя 1 година. Изглежда като повечето наши майстори. На възраст 40+. Много пари взимате за тези лампи. Вече ми ги взимат по 50-100 лева за една лампа. Ами ви сега какво да ви кажа? Виждате, че поскъпнаха абсолютно всички услуги. Нормален човек е за мен. Ако има желание, може и да стане нещо. Англичаните имат една стара поговорка. Ние не сме достатъчно богати, за да купуваме ефтини работи. Това го ползвам и аз като поговорка. Дойде някой и каже, аз знам от всичко. И знаеш какво става? Влезе, гледа да вземе на хората паричките, а иде и след това го няма. И после ходим ние да го оправяме. Интересно ми е да разбера докъде е стигнал с този обект. Можеш ли да го попиташ? Еми ще попънем някой кабел. Добре. Ще видим тук някои неща, които трябва да ги разчертаем, да ги направим. Забавлявай се, Лудо, аз съм тука. То мостов кабел не е ли от тези по-ефтините? Няма такова нещо. Няма ли? Опа, фирмата работи с най-доброто. Точно така, браво. То най-доброто за момента са българските кабели. Винаги трябва да се умяваш да влизаш на човек в положението, за да мога го научиш. Ето вижте, ето това нещо се разтваря. Направил си дупки предварително. Айде, пробайте малко, да. Ако вече ти е показал, пробайте. Да ги почвам сега. Ти няма да правиш всичко сега. Ти ще го Ето. знаеш. Готово. Да, давай надолу. Ами аз ще ти взема работата. Няма нищо. Трудна работа да ги вземеш. Трудна работа е да ги Много взема. трудно, човек. Викаш само с фиби няма да стане. До сега, ако така е ставало кучето да е станало от гледане Това касап, тройка ли е ли? Иво, харесва ми този човек на мен. Колко оставиш? 20 сантима. 20 сантима, за да мога мръдне наляво или надясно. Надясно, ако реши клиента. То Защото надясно няма къде да мърда. то, ви сега какво ще ви кажа, това по желание на клиента. Ние Клиентът ли е най-важен за теб? Да. И за мен е. Той трябва да остане доволен и след това, като има негови познати, да ни препоръча. Да видиш служител, който разбира какво означава да работиш качествено, да работиш за фирма и да се грижиш за клиента в едно и също време, аз не съм виждал с години. Питай го от фирмата дали го канат да прави незаконни неща. Да, имало е случаи, само че не е тук в нашата фирма. Сега, където работя, това е било по-напред. Така, хора живеят. Айде да почнем да работим, стига сме... Айде, аз искам да те питам обаче един въпрос. Един момент, само дай да довършим нещо. Ви сега какво ти кажа. Стигнал си до тук. Добре. Я му дръпни кабела малко. Мушкаме кабела. Чакай малко, че това... Не. Чакай, това не е направено. Чакай. Защо мислиш? Трябва да има доверие, защото без доверие не се работи. Защото гледай как излиза, това изобщо не е качествено направено. Гледай. Искаш сигурно да ме ядосаш, мисля. Не знам какво те ядоса, но това трябва да го махнем. Не. Мани. Когато не е компетентен в нещо, не трябва да си налага мнението. Виса, искаш да кажеш, разбираш ли, че това, което го правим не е като хората? Сега все едно клиента му го прави. А това се случва. В реалния свят се случва. Я кажи ти как ще го направиш по-добре. Аз бих сложил многото по-добра фиба и второ... Коя? Ами, ето ви фибите са нови, значи Слушай, това има някакъв стандарт. А стандарта е друг, значи. Ти дигна кабела навън. Съответно не е легнал добре. Аз проверявам качеството, то така се проверява. Обидихме го човека, нещо стана. Хубаво, знаеш какво ти кажа? Май няма да стане работник от теб. Нищо няма да стане. Така мисля, направо директно мога ти кажа. Май го ядоса човек. Ма това не се прави така, това не е законно, май. Кое не е закон? Да сложиш в една дупка два кабела. Ами човек, нали се... Повече говориш, колко работиш. Ама, нали знаеш какво става? И слушай сега, ти си дошъл, аз ти казах, че примерно имам някаква квалификация в работа. Ама това ти е квалификацията. И работиш, и ако измислиш, че ще измисляш нови правила, ще трябва да отидеш на друго место. Ясно, гласно пред камера и ти казва как трябва да стане. Браво! Аз съм крал занаята по принцип, когато съм отишъл. Завършил съм си средното образование. И какво си завършил? Завършил съм, започнах кипи автоматика, ма на младени. Да. Бяхме малко лудички и след това си завърших за електромонтьор. Имаш ценз. Седми разряд съм още от Живково време. Още от Живково време? Живко, най-големия значи разряд. седми разряд? Защото повечето хора не си спомнят. Най-голямата квалификация, която беше за електротехник. Въпреки всичко си запази нервите човека. То на практика не слизаме надолу. Опа, погледни там какво съм правил. Там имаш чупка. Айде сега. Погледни го и го направи. Опа, стой. След ще ти покажа как се прави чупка. Аз си много внимателен. Това не си ми го показал още. Ето сега ти го показвам.
Иво, направо имаш и работа, да знаеш. Решиш ли да сменяш професията, ще те научиме. Ти ще го щупиш този кабел, човек. Това не се троши, човек. Ако е било да се троши, това е мед. И след 5 години, като се запали, Абе, ще се запали на 36 и като мине гаранцията, и айде. Да, бе, ще мине. Той сега, по принцип, абсолютно нищо не е разбирал това. После ходи и намери електричара да погледни го сега, погледни на тебе колко разстояние е останало. Погледни моите кабели как са легнали плътно в ъгъла. А това що не го правиш? Нали, трябва да гледаш. Занаят се краде. Ще трябва да се въоръжи с търпение, защото аз сега в момента съм имал търпението, но утрешния ден, ако дойде, аз съм му показал някои неща и ще си го оставя. Самичък да работи, като не се справя, ще му кажа, че не става. Добре, добре. Така. Вече те слушам само. Абе, то май си е прав за всичко. Вашата работа е някаква друга, може би. Разликата е, че в Кембридж не са ни учили с кабелите, да. А би трябвало, нали? Не. Не знам вашата професия каква е. Ние се разбрахме от начало да си говорим на тия, ама ти не говориш, нали? Да знам, още не съм свикнал. Той си е културен човек, възпитан. Вие сте културен човек. Аз почвам и на вас да ви говоря така тогава. Както прецените. Днеска сме се видели, утре може да се не видим. Аз не го знам, този човек, и аз трябва да му покажа някакво уважение. Не го познавам. Може този човек, разбираше му утрешния ден, да дойде той да му учи на нещо. Мазача може и да сгреши, ще падне мазилката. Но ние ако сгрешим, след това може да пострадат хора. И това е много важно. Нашата професия е много рискована. Той е прав, тока може да те убие. Мазилката, освен ако не ти е на главата. Трябва да спазваш това, което трябва да се направи и така да го направиш и да си удовлетворен от работата си. И като ти хареса на тебе, няма начин да не хареса на клиента. Нали, стараеме сега. То човек ще ме разплаче. Кажи ми, освен работата, още един път. Знаете ли какво? Дай да поработим и през време на почивката ще говорим каквото искаш. Искаш? Добре, давай. Ето тук това го вкарвам. Така. Представи си да си собственик на фирма и човека, с който работиш, да ти каже, нека първо да свършим работа и после ще си говорим. Сега продължаваме нататък. Сега вземем метъра, ето молива и отиваме към кухнята. А ти вкъщи как си го правиш? Кой е вкъщи? Те неща правиш ли си ги сам вкъщи също? Как да не си ги правя? Даже и някои други неща правя. Той е истински хендимен. Иво, женен ли е този човек? Не можахме да се разберем с първата съпруга, разделихме се. Съжалявам. И така, вижте сега, това е съдба. Никой не може да го избегне. Преживково време купих къща на 2 етажа, 2 декара, двор, така. И трябваше да се разделим по някакви си причини. И реших, че е по-добре да замина в чужбина, отколкото съм в България. Трудно го понесох. Искам да разбера нещо за него. За неговия живот конкретно ме интересува. И вече заминах в Гърция, в Атина. И започнах като общ работник в завод за бетонна скулптура. След като работех, може би, близо 6-7 месеца, докато научих езика. И в последствие започнах да си търся работа като електротехник. Браво. Много хора мислят, че като отидат в чужбина, парите са по дърветата или по земята да ги събираш. Кървави пари са там. Кървави. Точно така. 2005-та се прибрах оттам. Поживех тук в България. Защо реши да се прибереш? Защото имам деца тук в България и другото, камъка си тегне на местото. Мъж на място. Имам 3 момичета и 5 внука. Вау! Да. Честито! 5 внука! 5, да. Вау! Да съм оживи и здрави. Как да ви кажа, аз съм устроил децата си, устроил съм себе си, живота ми не е лош. Човека е олегнал и щастлив човек е това, да знаеш. Бил съм в Италия, бил съм в Гърция, бил съм в Германия. Питай го, докато е бил в Германия, семейството с него ли е било? Добре, семейството с вас ли беше? Не, винаги съм бил сам. Натъжи се нещо човека. Опитвал съм същевременно с бетонна скулптура. Тук в България нямаше. Аз кога се прибрах 2005-та. А къде може да го видя това нещо? Имам тук някакви снимчици. И така. Това тук е фонтанче с детенцето. Ти ли ги правиш тези неща? Да. Ти ги рисуваш? Аз не съм. Значи взимаме един модел и от него правим матрица. И след това и след това изливаш по него. Само че пак е специфично. Това е богинята на любовта. Докато ти ги показва тия неща, човека грейна. Да знаеш. Това е мое производство и е снимано във вестник.
Вау! Добре, ама това не мога да не повярвам, че това ти е хоби, обичаш да го правиш. Тези неща ги Правя обичаш. ги, но сега вече това е много трудоемко. Той си е предприемач, Иво, той е като нас човек, като мен и тебе. Ти си предприемач, Бил съм. Сега вече не съм. просто искаш да забавиш малко. Не искам да забавя. Аз вече съм на 62 години, моят живот е изтекал. Как е изтекал на 62, бе, човек? Никога не е късно да изживееш мечта. Коя ти е голямата мечта? За кое, И например? да отидеш някъде. Обичам да някъде. Сега по принцип ми се иска живи и здрави да съм, да реша да отида на Ювентус. На Ювентус стадиона. Да, най-вече заради съпругата ми. Да. Тя заслужава. Кажи му само, че му пожелаваш да отиде скоро на Ювентус с съпругата. Аз не знам, ти май работиш по-добре без мен, отколкото с мен. Не, вися, всеко начало е така. Значи, когато един човек иска, като види, че има жена, защо да не те уча, бе, човек? Това е хубаво, защото го интересува. Ивчо, дай питай го, той няма ли да препоръча на някой от внуците да се занимават с неговата работа, защото този кадър го няма на пазара, човек. В смисъл, това ще се търси много. Ако даден се поинтересува от внуците, винаги бих казал, но на сила хубост не става. Не мога аз да го накарам на сила. Харесвам го този човек, наистина, бе. Аз искам много да ти благодаря, защото не само ме научи някои принципни неща, как се правят кабелите, как се слагат, как се размерява кухнята, къде са дупките, кои са също и правилата. Нали, не слагай кабела и давай, а има правила, които трябва да следваме. Но другото, което много ми харесва е, че ти си човек с добро сърце. Така трябва да бъдем всички, ще се оправи държавата. Леле, обичам го този човек аз. Това е много вярно. Много ти благодаря. Много благодаря. Всичко добро ви желая на вас. Трябва по-често да хода в Хенди и да срещам такива хора като Радко. А специално с Радко мога да гарантирам от тук нататък, ще си станем много добри приятели. Как си, бе, великан? Да. Здравейте. Здрасти. Как си? Благодаря, добре. Да. Кой ще се похвалиш ти? Какво се похая? Работа. И така. Една банкета се виждахме, когато годишнината. Да, знаеш ли кой съм аз? Исках да те питам, Аватар, знаеш ли какво е? Аватар. Това е примерно някаква карикатура, подобна на това, което си ти или нещо от рода. Да. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Здравейте. Иво Димовски, приятно ми е. Аз съм Радко. Питай го от фирмата дали го канат да прави незаконни неща. Да, имало случаи, само че не е тук в нашата фирма. Взе където работи, това е било по-напред. Свързали ги нещата? Да, свързах. 2+2 са колко? Това е новия сезон на Шеф под прикритие, Аватар. Работил съм и в Германия, Гърция. Цялото това аз го гледах, аз бях в един кемпер много близо до тебе. Да. И ти очилата, които ги носиш, Иво, през тях гледам, виждам. А това, което му беше тук му говоря. Да. Той ми беше Аватар. Ивчо. Да. Въобще не съм очаквал, че може да... Ето и сега му викат за повреда. Свалих инструменти, глупости, за да дойда насам. Разбрах, че имаш статуетки си правил, имаш много кълъпи. Да. Ние проектчето, което го правим, аз му викам проектчето, то си е проект, имаме огромна градина в нея. Да. Може с тебе заедно да видим дали може нещо да измислиме. Няма проблем. Хем за тебе допълнителен доход, хем обаче на мене ми се иска от човек като тебе нещо да има на проекта. Аз съм такъв, аз съм вярващ човек, Да. вярвам и в енергия, и в такива неща и ми се иска. Ти си ми хубав човек. Защо да не го направим заедно? Ще го направим, няма проблем. Ще направим, аз имам и лъвчета и други неща. Ще направим детски кът. Ще направим нещо като Да, е интересно. Да. Кажи ми, това, което ми направи впечатление, освен, че си я знаеш работата, но в това няма да навлизаме в такова нещо, това е повече от ясно. Чух нещо за Ювентус. Да. Кой беше по Ювентус там? Значи съпругата ми най-вече, тя е фен на Ювентус. Да, разбрах. Да, и тя, мечтата е такава. И вика, ако отида там, сигурно ще плача ли, не знам какво, не знам. Искам да те награда нещо. Нещо, което мисля, че ще ти харесва. Ама ще трябва да им помогнеш. Първо, че ще те изпратя в Торино да гледаш матч на Ювентус с съпругата. Това е, нали, факт. Правиме го. Обаче искам и се да си избереш кой матч. Значи това ще си бъде от мене. Сигурно ще се побърка от радост. Ще й кажа само да си избере някакъв
коя среща. Става ли? Да, благодаря. Да си ми жив и здрав. И вие да сте Много жив ти и здрав. благодаря, че си такова. С нас си не дай на вие, аз трябва обратно, трябва да е на вие. С мене си... Добре, хубаво. Трябва. Взаимното уважение е много важно. Когато ти с работата си и с дисциплина и с всичко си показваш към дадена фирма, тя трябва да ти има уважение.